Аровчет. Може да надбира. Ще го напити това С картофки. Аз ще викам за радио. И мен ме заведе, че някакъв. Добре дошли. Аз ще слушам. Браво! Дай мани топката! Давай, бе, не се отказвам. Даже може Не се отказваме. Не се отказваме. С нощ ще му показвам. С нощ ще му показвам. За кое? За PlayStation? Не. Той е Кристиан Айде, PlayStation. улицата. Заинтригуван. Браво, Криско, браво! Ти да ли играеш онлайн с 2016? 2014 беше. Тебе бъде. Не, защо съм казал? Айде. Здраво е да се спираме. Беше спонтанно. Давай. Не, Ай! не точно като може би. Айде го! Ай! Браво! Браво! Чакай, че наш ще гол кара, ама. Пустай ма се нарадвам, ма. Много се отпусиш. Няма турмоз. Да свършваме вече, да сходим. Тук ми тук ще се обърнем. Няма ли вечера ще ги махне. Али? Да спре мача? Какво? И водим. Вземат на здраве. Толкова! Друга е Хикса. Да остават да играят после. И аз викам да сходим. Черното. Виж го на Виктор. Ай, Криско! Браво, Вика, браво. Може да я бутнеш. Да, На някой му път на пол. другия път. Аз така, станем само. Ай! Ей, такива фитли искам да правиш. Чуваш ли? Почват. Как да ти покана, ще тръгваш? Това обачно няма да му да види. Да повтори. Ти обади. Леко. Ще го разсили глава да спи. Дигни го. Само ръка. Ляга. Пада там. Наказателно. А сега двамата не може да се разбера кой да изпълнява. И двамата едно време. Вратаря отива дърпа го зад там линията. Оня пък другия го върна обратно. Един на гредата. Само ли един на градата? Вече може да излиза.